Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Беба. Вие сте с поредния епизод на Ивка Беба подкаст. Аз искам да спомена, че ако имате нужда от фото или видео студио под найем, ако искате и вие да имате подкаст, ако имате нужда от екип пълен с идеи, студио Voice BG е вашето решение. Това са моите шефове. Това е моят бог в живота. Наистина, силно подкрепям и искам да агитирам хората да правят подкасти, защото... Та форма на изказ трябва да се популяризира в България. Много се оплетах. Искам да се представя костенката. Много се радвам, че си, че така прие много бързо моята покана. Ти стана по-популярна сега покрай игри на волята, въпреки че трябваше да си по-популярна и при това. Да, за съжаление, наистина покрай игри на волята набирам популярност, а не чрез спорта и моите постижения. Но се надявам наистина от тук нататък хората да ме оценяват като спортист, а не като играч в игри на волята. Сигурно ли си, че ще можеш да излезеш от сянката на игре на вората? Ще го направя със сигурност, като постигам добри резултати в спорта, и мисля, че тогава хората ще се поинтересуват повече с това, което се занимавам. И ще продължа да ме следят за спорта. Стискам ти палци, Александра Фейдин, право ли ти казвам? Точно всъщност. Така. Uh, успях. Успя Днес uh, слушах, между другото, три или четири твои интервюта, за да не мога да, да не те обидя да ти възпроизведа името правно. Разкажи ми малко за твоя происход, всъщност. Ти не си родена в България. Как се uh, случва така, че да тука, тук, да тренираш тук? Uh -huh. Ами, доста често хората ми викат, че съм доста екзотична лично, защото... Uh, семейството ми е от Русия, майка ми е от Украина, баща ми е от Русия. Аз съм родена в Ярусалим uh, mm -hmm. и живея тук с баща ми вече от 15-16 години. Ти още си смес от много националност. Точно така и да. затова ми вика, че съм доста така по-екзотична. Uh, запалих се по филното парзаляне и покрай баща ми. Той mm -hmm. тренираше хокей на лед. Uh, и заедно с фигурното парзаляне тренирах и спортна гимнастика и плуване, mm -hmm. но дойде момента, когато попораснах и нямаше как вече да хода на три спорта едновременно. Абсурдно да. Никакъв шанс. И училище, и съответно баща ми как да ме вози, няма как. Да, ти си била общо дето чантъчка, постоянно да, с него абсолютно. да те вози наляво-надясно. Миля ми баща. Да, Душица, ти е жив и зряв. Да и да просто ти. видях, че зимния спорт ме влече супер много, mm -hmm. а, тъй като е много красив и много сложен и реших а, да се посветя на него. Винаги ли се знае, че ще правиш това? Защото много хора казват, абе аз от малка, аз и знах, че и ти, ли, и ти ли беше така? Ами да, когато дойде момента да, я, да избирам, просто послушах сърцето си и отидох към фигурното парзаляне. Нека да си поговорим и за игри на волята. В крайна сметка в момента това ти е актуалната тема. Да. Има ли разлика между игри на волята и игрите в живота според теб? А, покрай спорта, за съжаление, нямам никакво свободно време за себе си. Съответно, нямам а, социалния опит с хората, никакъв житейски опит и се сблъсках с супер много неща в игри на волята за което съм супер благодарна, защото вече съм по-подготвена за живота за напред. А, там се научих наистина да изслушвам всеки един човек, да се опитвам да го преценявам още от първите минути, но е супер сложно. А, и се надявам наистина това да ми помогне в бъдещето, защото... Гледах един твой отказ точно от игрите, където казваш, в спорта ми е много сложно и тук ми е много сложно. Защо трябва да всякъде е толкова сложно? Кажи сега защо. Къде ти всъщност е по-сложно? В а, спорта или в игрите? Уф. Или то е относително. То е наистина относително. Там трябва да съм отборен играч. А, там наистина всичко е на живот и смърт, почти mm -hmm. да го кажа, защото всяка една битка е изключително важна за нас най-вече териториалната. Mm -hmm. Момента сме на реката а, и наистина е супер сложно там да оцеляваш, защото няма храна. Студено, комари. Студено, комари, всичко. Взболскаш Ма ти си мъжко, момиче, да се така. Си го, в смисъл, не го преживяваш, не бучиш постоянно, не си кифа. А, ево за което. Има <сълт> да, ли си някакъв момент, където си казваш, не не мога повече, искам да изляза от тук? Или? Честно ли? Честно, Имах. да. Имах и благодарение на Илян. Mm -hmm. Бяхме останали заедно по-дълго време и му споделих, че наистина не знам какво ще правим, ако продължаваме да сме на реката, защото вече наистина не издържам. То предполагам и психически е доста къвтиш. Защото... Да, защото ти цял ден чакаш една битка, няма yeah. какво да правиш. Умираш от глад, нямаш никакви сили и почваш да се замисляш за супер много неща и той беше до мен тогава mm -hmm. в този труден момент и вика дръж се. Всички сме заедно, преживяваме го заедно. Просто трябва да намираме сили и да правим всичко възможно да избегнем тази река вече. Смяташ ли че намери там приятели, истински приятели, които да могат да останат до теб и сега вече, като сте приключили. Наистина много се надявам, тъй като се разбра, че аз съм много наивен човек. Ама кажи си, ти си още всъщност не си толкова голяма. Ти си имаш много големи постижения, но си малка на години. Точно, така, че... понякога хората забра, че съм малка и те първо започнат да. да живея и е съвсем нормално да съм наивна. Да. Но вярвам, че наистина открих много близки приятели, с които ще останем доста дълго време заедно. Дори като приключат игрите, ще имаме много общи неща. И се надявам да се забавляваме за напред супер много. Стискам ти после дано наистина си намерила готини хора там. Кажи ми как се продолява глада. Защото, лично... предполагам, извиня, че да, предполагам, че покрай спорта спазваш и хранителни режими, което е неизбежно, нали. Но то не е точно глад. Да, наистина е доста различно. Аз лично се справих психически с глада, като знам, че просто нямам храна до себе си не съм къщи на дивана и да знам, че Не мен. Неща, да, да. Не така и ти. Но ясно, че си гладен, ще станеш, ще си вземеш. Mm -hmm. А там просто знам, че нямам храна и то просто минава глада, защото знаеш, че някаква да ядеш. Ти просто си потиснал. Да. Вечето. Край, смисъл. Изнерва ли те глада допълнително а, да почнеш да се караш с хората, да имаш някакви конфронтации, да не искаш да говориш дори с никой? А, изобщо нямах никаква агресия. Обратното, по-скоро станах. По-спокойна, по-заспала, нямах никакви сили изобщо дори да кажа и една дума и затова през повечето време мълчах, както всички останали. Да, аз ги гледам, че е доста, доста има трудно. Има ли човек от там, с когото се познаваше преди да влезеш? А, запознах се на кастинга с един човек а, и с него смисъл 10 дни преди да влезем в игрите се познаваме, но не бих казал, че го познавам като човек супер много съответно. По-скоро по някакво прясно да, запознанство. Не, говори първо да, да си има някакъв по-близък контакт, не. Не. Н -н -н. Били влезнала в друго реалити сега вече след като видя за какво става. Просто говори първо Big Brother, ам, сега Survivor, нещо да. е такова подобно. Ако пак има екшен, да. За силност разбирам, че в тези предавания много научавам за себе си. И също така знам за в бъдеще как да ги използвам тези неща и ще ми е от полза. Дори... То си сега вече сте обиграна си да. и си готова да... По-готова Аз те виждам в Big Brother, между другото. Big brother. В Big Brother, да. Не знам защо, мисля, че много добре ще, ще паснеш там с хората. Там е все пак по-скоро само в смисъл не е толкова физически, колкото... Там е доста социална играта. Точно така, За която социална трябва, мисля, да. че да се подготвя наистина. Да, но защо пък не? В смисъл наистина нещо ново и интересно. Мисля, че на теб би ти било много-много интересно с кои три други популярни личности би влезнала в къща на Бил Ако можеш да си избереш, дали от Хай-лайфа, дали световно известни спортисти, каквото си искаш. Със сигурност бих искала, може би с Александра Богданска. Да. Много ми е интересна на тя като личност. А... В момента наистина ми е много сложно. Някакъв известен спортист, примерно. Mm -hmm. Григор Димитров. Примерно. Да. да. И още някой. В смисъл, без значение. Просто да са различни личности, с които мога наистина да опозная и себе си и да знам как да реагирам в дадена ситуация. Колко точно опозна себе си сега по игрите? От 1 до 10. 6. 6. Да. Значи има още едни 4... четири <сък> бара, които да постигнеш. Има много. Аз все пак два месеца са нищо. Да. За да разбереш за 19 години какъв като човек си ти. Повече ли се социализира там? Да, бих казала наистина, сега съм доста по-открит човек. Mm -hmm. Това ми е, yeah. между другото, въображаеми, приятел yeah. Виждам, че е, да. Здравява <съкължат> <като> явно. <сък> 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 Радва се, че те вижда това истина. <сък> uh, секунда, само че я се загубих мисълта. Леле, господи, това е <сък> истинска вода. Ще да сигнала. какво сте? А? Не се разбира. Не, бе, оставаме го ти, добре ли си? Как? То, това си е забавно. Uh, така, спорта в България. Ох, спорта, как би го описала? България. С една дума. С Една дума. Да. Мизерия. Защо така? За съжаление, в България спорта изобщо не се популяризира, не се дават никакви пари. Най-вече в тези, които не се дават толкова често, а, където те първо се развиваме, mm -hmm. като фигурно парзаляне и със сигурност си има още много. Mm -hmm. В си час в да. фигурното праздарена, в крайна сметка си говориш за. Да, говоря за моя спорт. Но мисля, че е масово така. Ми виждам, че само в два-три спорта наистина се Слага, нали, смисъл, се влагат супер много пари, но това смисъл не е нормално, защото има и други спортове. Има супер много талантливи деца, които mm -hmm. чакат своя момент, но не става, защото условията са трагични. И децата просто се отказват и спорта не се развива. Ти съжаление. си много скромна, обаче аз искам да кажа, че всъщност мисля, че от 97 година никой не беше хорал на Олимпиада за откъм фигурно пързане. Така, така че та, поздравявам те за което. Дрязна се искам да апелирам, а, не би ги нарекла мои колеги, но всички журналисти да бъдат по-активни откъм отразяването на, на подобен тип неща, защото ти си тренирала години наред. Да. Кажи ми за Олимпиадата, мислиш ли пак да се бориш за квота? О, разбира се, наистина сега след игрите ми е много трудно да влезна във форма, mm -hmm. защото Абе за добре изглеждаш. Наш... А, не, говор... да, изглеждам добре, ама говоря за формата в физическа смисъл. Mm -hmm. а... Губи ли се бързо форма? Много, се, много бързо се губи, защото все пак сме на леда, кънки, кръкът ти отвиква от това да си в стегната обувка, да си на едно желязо, mm -hmm. върху лед, наистина е много тегаво. Mm -hmm. И в момента наистина тренирам много усърно, защото знам, че ако не сега, просто губа целият сезон. Mm -hmm. а, но наистина следващата ми цел е отново Олимпиадата, да представям България и да се представя достойно. И ако може, вече в Франк съм по-нагоре. Ще бъдеш, сигурна съм, кажи ми колко време ти отнема, прено да се подготвиш за дали европейско, дали Олимпиада, като години, като а, прино, часове на ден. Колко време? Значи за всяко едно състезание просто цял сезон се готвиш. Няма mm -hmm. такова. сега за една седмица влизам във форма, отивам и всичко става. Не. Всичко става постепенно. А, при нас винаги има върхове и спадове. Това е съвсем нормално. Трябва да губиш форма, mm -hmm. за да може отново да се наддигнеш и да си в топ. А предполагам, че трябва и да се изчислиш а, върха. Нали? Смисъл да. да, така да го направиш, че да е точно когато ти да, трябва. Точно така. Да, точно това се занимава нашия треньор. Mm -hmm. Моят треньор Андрей Лотай. Той знае как а, да ме подготвя. Вече с него сме от 13-14 години заедно. Просто ти от дете си. Съвсем да, от малка. Той ми е като втори бъде. баща. Абсолютно. Ти прекараш предполагам повече време с него, отколкото с... Да. С с, <съща> ми баща. баща да. Неси на... А, аз съм от 10 часа сутринта до към 6 часа вечерта на парзалката. Mm -hmm. нали, тренирам в себе си и отделно обичам да помагам и на децата. Взима частни уроци. И виждам наистина те как ме гледат, има респект, а, наистина ме слушат. Ами Ти си много скромна, пак казвам, ти а, европейски, нали? Имаш и европейски. Участва си в. Да, била съм да. на европейско. била на, световно, на европейско, на световно, и в на България четири да, да. пъти, нали така? Да. Четири републикански, път, шампион, шампион. шампион. Да, точно Брутално човек. Те, това сигурно само медали. О, да. Слыша. вече съм изгубила бройката. Някъде... Пазиш ли си ги всичките? Да разбира се. Ето си е за теб. Няма как. Има... Познавам спортисти, които примерно си слагат медалите в кашона, това е на уважение към себе си. Абсолютно, да. Като знаеш колко много време си прекарала ти в... Точно така, да. а, Относно спорта в България, нека да се върнем там. Примерно, ти си министърка на спорта. Mm -hmm. Кое е първото нещо, което ще промениш? А, със сигурност условията във всеки един спорт В смисъл, при нас, примерно температурата отвратителна. Аз влизам с пет горнища. Преди малко да, всъщност. Това, нормално ли достатъл, да влизам с пет горнища и да мръзна и цялата да се сковавам и едва-едвам да се събличам само, защото ми пречи? Аз предполагам, че това нещо води и до контузия, защото Точно ти така. разгряваш мускула, той трябва да е топъл. Да. А пък. Нали, то няма как да е топло на парзалката? Има Но... как. Отил има. Как? Све... Е, разбира се, аз предкода като като на световно, Интересно европейско, седа приема на трибуните и са по... само по тениска, евентуално. Смисъл, наистина правят така, че леда се поддържа, защото долу има mm -hmm. машини, mm -hmm. а отгоре няма значение каква е температурата. Но... Колко паразалки в България има в момента, които да са на ниво, а, за да може да тренираш и да може правилно, съвсем спокойно да отидеш нали, на европейско или на световно, без да се притесняваш. За съжаление, е само една. Тук в София. Да, зимният дворец и то, в смисъл, това не са условия, на които истински спортист може да се подготви. Mm -hmm. Защото също така леда се променя през 2 часа. Съответно, влизаш сутринта, правиш по един начин скоковете, влизаш така. след 3 часа и съвсем по различен начин. Това, в смисъл, не е нормално, защото... Тоест, той не да се поддържа да. за но да може да се да, да го правиш по един и същи начин. Абсолютно, да. да. А трябва постоянно да си променям нещата и по този начин не мога да върва напреде. Защото си губа времето, за да свикна как да си направя нещата по друг начин. Добре, как успяваш да се справиш въпреки това да, да, да поддържаш такова високо ниво? Нямам друг избор. Просто трябва да съм боец, да се боря. И това е смисъл, затова съм и толкова силен характер. Имало ли моменти, където си казваш, аба искам вече да, да тренирам някъде друго, защото предполагам си има много възможности да излезеш. Mm -hmm. Да тренираш дали в Русия, дали в а, Украина, нали? Да. Това са а, държави, които винаги са поддържали този спорт на много да. високо ниво. В Русия да. със сигурност смисъл, там на всеки квартал има поне по една парзалка. Да. А при нас за една България, една пазалка, която става, що годен, нали? горе-долу. А популярно ли е този спорт в България? За съжаление, не и съответно, това никой не иска да дава пари. Защото не го дават по телевизора толкова често, защото и нямаме толкова добри спортисти, само, нали, да не кажа само аз. Когато ходи да, да. на европейско и световно и ни представям. Да, което е тъжно. Тъжна а смисъл, Примерно колко дечица идват а, при теб да тренират в смисъл, заедно с теб? Ами, има доста при... по принцип но те постепенно се отказват. Mm -hmm. И не върват нагоре или просто им писва и ходят е така, просто колкото... Да, двигателна култура. Точно така. Няма за... го това хъса да искаш да вариш нагоре, да представяш България. Особено сегашното поколение е тотал щита. Да, колкото и да не искаме да го кажем, между другото, аз също виждам, че те просто не им се прави нищо. Нищо не им се прави. Ти също си малка, но го има това в теб. Има го хъса, има го а... Ти си обичаш държавата, да аз да. го виждам ти и затова си останала тук и това се представяш под нашия флаг въпреки mm -hmm. кофтите условия. Мислиш ли, че ще се променят нещата? Вярваш ли, че ще бъдат променени? А, да, вярвам. Вярвам наистина до последно, вярвам, но на този етап нищо не се променя. Да не кажа, че и става все по-зле и по-зле. Аз четах, че всъщност сафирното празнене е изключително скъп спорт. Да. А, с, нали, говорим от самите кънки дори като почнеш, че трябва да се поддържат, че самите те, като са доста соли на инвестиция. Да. А, ти сега покрай, нали, игри на волята, мислиш ли, че някакси ще мода да, да се популяризираш дори самата тебе, за да може някой да ти помогне, въпреки че държавата абсолютно длъжна да го направи. Uh -huh. а, мислиш ли, че ще мога така да се наредят нещата, че някой, дали спонсор, дали голяма фирма, ще ти кажа, абе, ето, прино, аз вярвам в теб, аз ще купя кънките, аз ще поддържам прино формата или каквото да било, вече не знам какво друго се купува. Mm -hmm. Разкажи ми повече. А, да, ама прино, кънките ни ги осигурява в федерацията задължително. Супер, Сал... това поне. Да. Поне това, да. да. Иначе, наистина, ни трябват много неща и за тренировка дрехи, mm -hmm. роклите са изключително скъпи. Самите, с които излизате... Костюмите, да, да, с които излизаме, Особено, примерно сега, имам нови рокли mm -hmm. и наистина е солена Може къмата. да кажеш сума или не? Ами, около 5000 лева. В смисъл, а това ти само права, за един да... сезон, една година. Една година? Една е година, нещо. да. А това нещо, примерно, да, ти си сама си инвестирала в? А, нямала си, а... дали спонсори, дали федерацията Нямам ти подаде спонсори, ръка. за Нямам спонсори, затова наистина се надявам, чрез uh, игрите да набият такава популярност, че хората да ме видят, mm -hmm. да се поинтересуват с това, което се занимавам и наистина хора, които имат възможности, наистина да помагат на нас, спортистите, защото се нуждаем изключително много. Агитирам хората не само да набиват в футбола, защото да. ти не го каза, но аз ще го кажа. Uh, футбола не е само... Uh, в смисъл, не е само футбола развит в България, Нали, няма да влизам в подробности. Има много други млади момчета и момичета като тебе, които имат нужда от а, спонсориране, защото държавата явно не, не стигат парите. Да. А, така че агитирам абсолютно всички хора, които имат възможност, моля ви, нека го да направите. <сък> Това ще бъде чудесно. Наистина. Да, наистина ще бъде чудесно. И ще чудесно, ни за мотивират. да си... Точно така. Да, разкажи, нека си говорим за някакви по-свежи неща. Добре. Разкажи някаква забавна случка, докато тренираш или се на състезание. Оф, Забавна случка ми. По време на състезание при мен забавни случки няма, защото аз се концентрирам изключително много в себе си и изобщо не отразявам нищо. Дори ми се е случило точно преди да излезна, треньора ми ме настройва. Аз го чувам, ама от другото ухо излиза и изобщо аз си говоря сама на себе си, той говори до мене и ми става и тъпо за него, защото той е. То си още го игнорираш? Да, още не ми говори, аз съм си концентрия. Да, Точно така. Да, да. А, по време на тренировка, момента, точно. Не мога да се сета. И там също... Не ни е много позволено да се забавляваме, защото mm -hmm. се разконцентрираме. Там Има много сериозен спорт и предполагам, че... Да. Нещо се е случвало. О, със сигурност. Да. Не. От време на време, примерно, с треньора си пускаме някакви шеги. Да. Защото, примерно, вижда, че ми е тъпо. И няма мотивация, не ми се тренира и прием, ми пуска някакво лавче и се смеем и после, айде пак, малко да потренираме. Да, наново. Значи, Смисъл, а, че, това не си на на е почвата да. за златната среда, за да може да си... Но ти си изглеждаш сериозно, момиче, не да. си лала джика да кажеш, не, най, не, най не съм. сега да, да, да. се легавим, нали? Няма такива неща. Не, ти ли си малко. избираш музиката, на която да танцуваш или той? А, заедно то са двама треньори главни. Да. Жена му и утай тя по-скоро отговаря за хореографията, за съчетанията роклите. Съответно, с нея по-скоро избираме музиката. Заедно и с личния ми хореограф, който е руснак. Да. Е, вие сте колко човека. Да, еми, трима. За мен е трима човека. И с тях мислим. Добре, те трима човека, кой им плаща заплатите, реално погледнато? Реално погледнато. Министерството на спорта отпуска някакви пари. Особено сега, където нали, постигам а, някакви добри резултати. И съответно, mm -hmm. наистина, трябва да плащат и на треньорите, защото mm -hmm. иначе как ще станат нещата. Да, и треньорите няма да искат. Да до... Много ясно. Да. Не съм само аз. Ако не са те, нямаше да стигна това нещо. Да. Нямаше да имат тия резултати, защото... То процент достатъчно ли е приното ти да си се опрашаш? Защото предполагам, че ти доплащаш лично за треньорите ти. Със сигурност заплатите са много ниски. Особено mm -hmm. сега, за съжаление, както се смениха министрите, Въстта. да е властта, първоначално ни бяха урязали на всички спортисти стипендиите. Mm -hmm. Аз от декември месец до юни месец не получавах своята стипендия. И сега, след като се върнах в игрите, получих mm -hmm. стипендията, която е урязана. И Наистина по този начин пак губа мотивация, защото аз все пак тренирам бачкам всеки ден, правя всичко, нали за нашата държава и накрая как ни се отблагодаряват. Накрая по никакъв начин. По никакъв да. начин. Ти работиш ли нещо на друго, освен на тренировките? Или? Не, нямам време. Да, защото, сигурно, но... отделям всичко за спорта и, и нямам време за себе си. За съжаление, наистина много искам и да работя Аз затова всъщност по на деца и mm -hmm. давам частни уроци, защото си седа на празалката и поне mm -hmm. да. Ти така не, че си там Да, поне, поне нещо. Да... Нещо, някакъв доход да имам. Колко време на ден отделяш на празалката? Значи Колко имам три часа за мене, където тренирам, и примерно един-два часа за деца отделям. Имаш ли ден, в който си почиваш нищо, направиш? Неделя. На единствения е. ми ден. А ходиш ли на някакви други тренировки, фитнес, да поддържаш, предполагам, някакви, някакви мускули? На, да знам не, не хода. В смисъл само то, то на 3 часа на че ами... ти е достатъчно. Не, по принцип наистина е хубаво да имаме кондиционен треньор, да нямаме. Пак, федерацията не ни осигурява кондиционен треньор, нито лекари. В смисъл аз отивам на световно, нямам лекар. Какво ще стане, ако се контуза? повечето хора, хора са е, се екрас, като съм гледала, те си седят около тях, да. около парзалката, да. Всеки отбор, всяка Добре, ако нация не има. дай си Боже, нещо се случи, М -м -м. каква е процедурата? В смисъл такъв, примерно, ти, не ти, някой човек да. отива, пада кълчи глезен, какво правят? ами, си, благодарение 100 на киловете? състезанията на европейско, световно са длъжни да осигуряват лекари. Да, в така мим, Има. Че, да. Но това не означава, че ние не трябва да имаме наш си, който не се ни познава. М -м -м който всъщност се грижи за нас, масажист, този, който да ни дава е да витамини. Да. Аз нищо не приемам. Ти витами. имаш ли някакъв човек, който да, да ти е рехабилитатор? Нищо терапевт? Не. не а отдълно ходиш ли си на масаж? Предумът, че да. Ами в момента не, защото mm -hmm. просто не мога да си намеря. Mm -hmm. Трябва да потърса наистина който наистина знае как да направи, как да ме възстанови, защото нямам време. Да, то е много важно да се възстановяваш след да. тренировка. Не трябва е само да тренираш, тренираш, да. Тренизаш, бързо. Тренизаш. да в смисъл, тебе трябва да е много бързо... Mm -hmm. а, Ами, да носи си някой готен кинез терапевт, да борят да. да. всъщност? Има, и, изпитваш ли някакви болки физически? В момента, да. В момента, В момента цялото тяло ме боли. Само да кажа, тя дойде след тренировка. Да. На... нали всъщност точно? Точно след, след, тренировка, да, след децата дойдох тук, малко се нагримирах. <същ> изглеждам като човек, че цялото Бе, Ти замръзнала. си, си сладка, няма какво да... Така, сега. Секунда, само да видя. Усп... Как успяваш да запазиш формата си? Чисто телесно. Чисто телесно. Да. А, защото ми каза, че не пиеш вода. Да, не пия вода да, и много да. хора ми се чудат. Дори лекарите вика, това не е нормално. Аз М -м -м -м. не пия и една бутилка вода, смисъл. Няма на ден. такъв вариант. Всичко го приемаш първо газирано си пиеш. Нямаш да, права. всичко пия, но вода не мога. Наистина, и в игрите ми беше изключително М -м -м. сложно. А, иначе наистина внимавам какво ям. Просто защото аз искам да изглеждам добре и да се М -м -м. чувствам добре. Не мога. Пък, и ти не можеш да се пускаш на леда, ако правимо, повече килограми. Точно така. Да. Но, например, сега след игрите малко се подпуснах, mm -hmm. защото ми дойде в повече глада. Викаш, <сък> сега, да, е, проспръсано пици, бургери. Малко, точно така. Кое ти е любимото джанк хранене? Пица. Пица. Каква пица? А, мастер бургер. А, пица. и на мен аз само <сък> обикалям тази пица. Получано да. заради стрехотно, соса. Да, страхотно обаче много хаорично. Спазваш ли калориен дефицит, mm -hmm. или по-скоро си се ограничаваш, Мисля, ти си знаеш как ти, а, как ти го приема тялото? Да. Няма каориен сал... дефицит. Салати... При мен е странното, че аз гледам на порция. Колкото може по-малка порция, така. Колко ти, как ти изглежда една нормална порция в а, а, период, като се ограничаваш, примерно. Uh, между тренировките, за съжаление, нямам много време да ям и обяда ми е оризовки и шоколад. Закуската ми е Какъв шоколад? Но... млечен. Млечен, Сигурно сигурна не... бях. <laughs> да, да. няма да е да начерен, защото да не De. съм прекалено. Uh, сутрин ям едно яйце варено De. с малко сирене и пак нещо сладко. Аз без сладко не мога да живея. Тоест, ти не се ограничаваш въобще. Шоколад ли само тия да. солоста или... Шоколада. Такива еклери и бисквити не. Не, шоколада. Наистина, Твърли без шоколад без не шоколад. мога. Де? Да. Както всяка жена, всъщност. Mm, Друга, да. Ние сме много закачени към сладкото. Значи, яйце, варено, шоколад. Оризовки да. там между храна да. е някакви. А обяд? Шоколад. Е, това ми обяда. Уризовките. Това е обяд. А вечера? Вечерята, каквото баща ми изготви. И пак а, гледам да не ям много и задължително шоколад. Задължително за след храненето шоколад. Да. от към грамажи, примерно, в смисъл, мериш и теглиш и нещо Не, пеш. чак а, в такова болестно състояние <рес> не съм. Ама гледам, нали, да не е много пак. Четох, че повечето твои колежки, всъщност са наистина в а не емани е маниакално състояние относно храната, но mm -hmm. са много стрикни. Да. А ти всъщност пак си, но хем си хафваш какво да, ти е на душата да. хем, хем нали, в гладна, била ли си някога, преди състезание, примерно? Да. Е, приема преди състезание, гледам да не ям. И Въобще. пак, три часа преди състезание, а, това ми е като суеверия да ям шоколад и приемно някаква енергийна напитка. Да, това е. Това е. Да. Но три часа. да. се тежи на корамчето сме Да, и, и затова е гледам да е много преди състезанието, за да съм по-гладна и да, да се чувствам лека имаш ли нещо друго, което правиш преди състезание? Да си поливаш сос от кръпа, да ядеш да лимони. Има много суеверия. Между другото, ние спортистите сме знам, супер суеверни. Знам. Е, за това те питам. Просто трябва да имаме някаква вяра, в което mm -hmm. да ни помага, да ни дава сили. Mm -hmm. а, и пак суеверието е да не си ги разкривам всичките. Например, как да. да си връзвам кънката, коя първа дясна лява, mm -hmm. как да си слагам ръкавиците. Сериозно? Да. Не, много ле, неща има. ти направо ме разбитам. Да. <laughs> Ами, яко е, ма... Пак е кофти, защото постоянно трябва да ги спазваш. И Точно евентуално... това ще те питам. Как ги помниш всичките? Записва ли си ги някъде? Не, ми то... има чек така, при състезания? Не, в главата си ми седи. А преди тренировки правиш ли го същото? Не. Само преди състезание. Тениров... Да, само при състезание. Кажи за кънките, защото друго нещо, което прочето, че всъщност за да свикнеш да можеш да стоиш прекалено много време, както в случая ти, ти отнема дори месеци, години. Не те ли боли много, защото то си доста стегната да. като... Yeah. Ами, между другото, сега е преди месец и половина смених нови кънки и mm -hmm. много бързо свикнах с тях, но това е защото вече 15 години тренирам. Съответно, това, че просто, крикът ти е да, свикнал. Yeah. Свикнала, е, наистина. Yeah. Но като малки, наистина е много трудно и е много гадно. Ние супер много мразихме да сменяме кънки, защото имаме рани Mm -hmm. А с раните трябва и да караме, за да може да умекнат кънките. А като имаш рани, примерно поставяш ли се лепенка някаква специална? Да, гледаме някакви силикончета да си слагаме yeah. лепенки, ама то пак си боли. То по-скоро е са по такива, да. Мазол Точно е, мазол. да, и е много гадно, ама през болка. Това е. Няма Мога как. Моля случай, където чак ти се реве, като го слаш това. Еми да, кънката. да. Ревеме и караме, това е положението. Леле, леле, ле, как успяваш, човек? Uh, Пре, само се те представих на, на празолка си и Слушах, пред Стириз беше казала за тулупите. А, да, тулупите, да. <laughs> Много е и това нещо. Какво всъщност е да. тулупа? Е, това е скок, обаче... Да, колко пъти? В смисъл, колко пъти? Колко пъти се завърташ? Три, Три, Три оборота правя. Три оборота. Да, това ми е любимия скок. Но ние с Няма да, да те карам да просто... просто... е, Не, не, нямаше да да. <laughs> да, <laughs> да да, да, Ле Леле, това ти е любимото нещо. Да. Също. А карането назад е как го усъмрашенства? Колко пъти си се блъска <laughs> някъде? Или О, ласи. не знам. Е, ние до сега, до ден днешен се блъскаме. Падаш ли още? Разбира се, сериозно, Еми... след толкова години и още падаш. Еми, да, нормално. Ние тренираме всеки ден и правим нови неща, да усъвършенстваме се и няма как да не падаш. Има ли нещо друго, което прашнаве да играеш ли хоке? Защото спомена, че баща ти все е пак. Да. Нали? Има ли моменти, където си а, играете с С баща ми вече не. Той отдавна е да тренира, а примерно с момчетата от време на време, в края на сезона, примерно дават стикове и заедно mm -hmm. с тях си играем. Значи, е може да видим и в тази светлина. Е, може, ама то смешна история, в смисъл, наистина трагично изглежда, някаква клечка седи и така. Е, да, ти нямаш нищо още там с да. Хор. Кога всъщност ти е следващото важно състезание? Кога имам... да те гледаме, кажи си. Значи, сега с треньорката и треньорите всъщност двамата, да. ще имам универсиада mm -hmm. в Америка. О. Oh. Януари месец. Значи то... Скоро. 3-4 месеца. Да. Ми... Ти трябва да си влезна вече в... Трябва, трябва да. наистина тогава да влезна в форма. Да. И 10 дена след универсиадата имам европейско. Да, и наистина... Къде ти е европейското? Тук някъде в... В Финландия. В Финландия? Да. Ле Там не съм ходила. Това ще, тър... ще е много готино, да. Със сигурност, <съсък> да, ще много Само като казах в Миланда, има и такова да. има съжаление, ще е пак студено, ама това е положение. Така спорт си избрала се. Ако да. беше нещо, а, наше, кача, ще е топа. Плажен ма, волейбол, пак... примерно. Плажен волейбол, идеално. да, ако беше избрала. Какъв спорт би тренирала, освен фигурното парзана? Ако не беше станала фигуристка, каква би станала? Тенис. Тенис. на корт. Тенис на корт. Много ме влече. Нищо, че отдавна не съм тренирала тенис на корта, ма бих се пуснала. То имаше различни и червения, руангар, всъщност, където е Уинболдън, тревата. О, кой, не, кой най Каквото е. Да, ма да сме така? на топличко там. А ако не беше спортистка, каква ще беше да станеш според теб? Нямаше как да не съм спортистка. Просто аз имам супер много енергия, която трябва да изразходвам. Иначе се побърквам. Аз не мога да съм като всички останали момичета. Не си искала примерно актриса, певица. Няма някакви такива моменти, където се завъртяла около тайна. Е, да... Не, бих искала да съм певица, но не мога да пея. <съща> <съща> това е просто да. никакъв шанс и е да си го помисля. А пееш ли? е <сълъг> ми под душа, евентуално. Да. <сълъг> Докато тренираш, пееш ли или не? Не, там, там псувам. <сълъг> там се ядосвам на себе. Чаш, чето представих някаква супер класна дама, правиш някакви яки неща, рокля за 5000 хилля. <сълъг> да. И така, а бе, я! <сълъг> е, това само на тренировки си псувам. Да, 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 ясно. Е, не, ако си на състезание в чужбина, мое да не те разбра се. Да. Същност, позволяваш ли си същност състезание? нещо да не ти се получи, да майката, тази, да, да, ли такива моменти? Не, там не. Наистина там просто по-скоро се разочаровам, ако нещо не е станало от себе mm -hmm. си. Личи ли ти в Да. Кой те гримира при състезание? Аз. сетих. Ти сама. Да. Защото е с много тежък грим. Между другото не, при нас вече модата мина на тежкия mm -hmm. грим. Евентуално ако си в някакъв образ, където наистина трябва да имаш много силен грим, да. А mm -hmm. иначе, примерно, не е нужно. Наистина. Mm -hmm. То, Тоест ти сама си слагаш там, фото, решиш. Да. Спирала, очна линия, Точно. малко малко фонгите ми. Просто да, колкото да не изглеждаш блед като плотна, е защото да, все пак трябва да си красива. Да, да. Трябва да си... Mm -hmm. Топ, поговорихме си за спорт, искам да си поговорим малко и за теб като човек, защото където и да си хора, се те питат за спорта, нали? То е да. ясно, че това ти е главното нещо в живота, mm -hmm. но ти като човек, как се определяш, ти всъщност сраля или ли козирок си? Козирок, съм. козирок, Ти си на 22-ри, да? Декември, да. Някой ми казва, че съм стрелец, някой козирок, Имаш но... леко така, защото си много нахакана на, на модела. Да. Имаш <laughs> стрелец в тебе, но как се определяш ти като затворена, интроверт, екстроверт? Или... Значи в разависи? началото съм затворена. Mm -hmm. Наистина на... По-трудно се приобщавам с хората, но като се отворя, mm -hmm. в смисъл, наистина, много обичам да говоря. Изцефвам се постоянно с някакви простоти да. И затова, смисъл, компанията супер много са кефи. Наистина всички хора ще кажат, че съм много готин човек. Просто в началото... Сега не искам да се излагам пред хората. Трябва ти време да се отпуснеш. Да, трябва наистина, защото покрай спорта съм свикнала, че трябва. Дисциплинирана си, да. Да, в смисъл емоциите трябва да си ги държиш в себе си. Да не ги показваш. Да. Ти в игрите е, си така. В което игрите, аз, да, сега, сега се от отстрани. И си викаш, боже, аз така не съм отстрани. Да, аз си викам, защо малко така не съм по-нахакана, малко да, да се поотворя, ама така съм. Е, трудно. Това е. си е, да. Смисъл, мислиш ли, че всъщност, съжаляваш ли че си такава или го приемаш по-скоро като нещо позитивно? Не, не съжалявам, по-скоро е позитивно, защото наистина хората много често ми казват колко съм добричка, невинна, нали такава. наистина, много ми се кефат на. Тази чиста душа, която имам. Mm -hmm. И затова не съжалявам. Наистина. Радвам се, че съм си го запазила това да, но не нещо. Не не се опариш обаче, защото човекът като наивен е и се пари за да. съжаление. Пък и хората не винаги са добри. Така. Да, опарила ли се вече? Или а, недостатъчно? Недостатъчно е със сигурност, но наистина доста хора са заупотребявали с моята доброта. Mm -hmm но за това вече не са повече в живота. Ми. Трудно ли да пускаш хора до тебе, приятели, гаджета и каквото и да било? Не, аз много бързо се привързвам към хората, между другото. Грешка. <сък> да, разбрав го. <сък> наистина сега трябва да се пазва това. Повече mm -hmm. време да мога да опозная човека, за да не си причинявам после страданията на себе си. Има ли в момента, понеже наистина се шуми около тебе, има ли в момента хора, които не са ти писали от години и ти пишете така? за да видят как си да те поканят някъде да излезете на кафе. Има, лицото, да. Дебил. Как Има. се държиш с тези хора? Ти излизаш ли с тях? Не. <сък> Браво. <сък> не излизам. А, знам за какво го правят и наистина това само лошо говори за тях. Защото нали, едва ли не ще ме използват. Айде да се снимаме. Айде сега тук качи история. Фенка ли си ти на снимки, всъщност? Или? Да, Оскът. между другото, аз много обичам да се снимам. Но ти си фотогеничната, нормално. <laughs> обичам наистина да се не. снимам, да пускам истории, да ме виждат хората. Не, не. съм такава. Не си супер затворена не. да не да се снимаш, да. Няма. Не, такива, обичам не. наистина. е, Саша, изледа на кафе, дай да ме снимаш. Е, много ясно, в крайна да. сметка. Как успяваш да съчетаеш толкова много тренировки с личния ти живот? Успяваш ли въобще да имаш личен живот, е въпрос. О, ами, опитвам се наистина, особено сега. На, на тези години смятам, че наистина трябва да живея. Ето, ти се живее да няма. Как да не ти се живе? Много ми се живее. Не може постоянно само за едно и също да мислиш. По този начин ти си пречиш и на себе си, защото едно и също мисляш, mm -hmm. и става все по-зле и по-зле. А трябва да има някаква граница, за да може да мислиш и за други неща и по този начин разтоварваш то, супер много. Това те питам. То, предпом, и психиката ти много да. натовара. Да натоварва. Постоянно да мислиш за това. Имаш нужда да излезеш, да пинеш по нещо, да хапнеш, да, да си с готени хора. Абсолютно. Колко Не. истински приятели имаш ти около тебе? В момента. В момента? Да. Четири. Четири. Да. С които си излизаш редовно, когато намериш време. Да, я знам, че наистина са винаги до мен, каквото и да става. Момчета, момичета, как е съотношението? Uh, три момичета, едно момче. Едно момче? Е, е. Да. А гаджа имаш или нямаш? Или ни, не, не ти си говори? Какво <сък> да кажеш? Аз само питам. Да. <сък> да, ами... добре. <сък> Имам човек до себе си в Имаш човек до себе да. си. Ем от отскоро ли? Отскоро, да. Отскоро. Да си чете направо и грейна физиономия, те физиономията. Е, така, обичам. Значи, да. когато има любов, е хубаво е тук да ти, да ти блеш тук в очите. Имаш ли ти някакъв тип мъже, които харесваш. Предполагам, че ти... А, много, много е рано, нали, да имаш да. някакъв точен тип, но все има нещо, което те привлича. Mm -hmm. Кое е първото нещо, което виждаш в един мъж или момче? А, разбира се, външния вид. В смисъл... Браво, че ти това... Ево. Много съм щастлива, че не го казвам. Това е пълна лъжа да кажеш, а, не ме интересува. Вижда първо човека какъв е. Не, ти първо си харесваш как изглежда, изглежда и след това искаш е... да го опознаеш. Кой го опознаеш? Много мраза е така някой тук да ми дойде и да го пита какъв да. тип мъжа харесва. Аз виждам характера му. Да, да, да. Айде сега, тя брадата оправя да, тук, точно. татуировки, <laughs> и такива. Аз му виждам характера. Айде няма нужда, нали? А, Дай, аз много се дразна Примерно, има ли Директен въпрос. Блонди или брюнети харесваш? Брюнети. По-скоро по-тъмни мъже. Да. Трябва ли да са лоши момчета? Защото ти си добро момиче. Да. Ти добрите момчета не нали знаеш, че <сък> е... Класика в жанра да харесваш лоши момчета. Аз го казвам от а... отличен опит. Със сигурност добрите, прекалено добрите момчета просто не задържат интереса. <сък> Аз искам и сина мъж до мене да е мъжкар, <сък> да е по-нахакан да се чувствам по-слабата, а не аз естествен. се чувствам мъжа във връзка. Ти си в доста силен спорт Точно така. А, и ти там си доминантна така. Предполагам, че искаш във взаимоотношенията си. Да... да, аз Си искам... кушутката Точно, да си да си свърна. <laughs> Да, си... да, да. Разбирам те напълно и в крайна сметка не ги разбирам жените, които пък обичат да си командорат мъжете. Аз не те виждам в тази. Не, аз искам нали, мъжа той да тропа по масата, той да каже това, това, това. <laughs> Но, естествено, нали, не може да съм и слугиня, едва ли не. И mm -hmm. Трябва да има баланс. Mm -hmm. Но сигурно сме мъжа, трябва на... да е по-силния. Точно си Неговите изказвания със сигурност. Да. <laughs> а, страх ли те от дългосрочно обвързване? Защото дългосрочното обвързване е свързано с това да ти да направиш компромиси. Da. Дали в кариерата, дали... А, защото, знаеш, ти още си много малка, но прино след 5-6 години някой човек до тебе ще казва, Бе, да, да, прино си направя на дете, да. което означава ти една или две години да си тотално аут. От играта. Не, изобщо не ме е страх от а, дългосрочни връзки, дори напротив аз такава търся. Mm -hmm. Изобщо. Н... Не си фанка на... Не, не ми бързи, се занимава. Так, да. Това са... Първо... Аз просто си губа времето mm -hmm. а, да опознавам а, хората и после. Чао. Чао, нали? De. Това не ми е интересно вече. Mm -hmm. По-скоро като тинейджърка, нали? Имаше някакви такива и... закачки тръпът, игри, да. да, това вече De. ми претръпна. Mm -hmm. И искам наистина да имам човек до себе си, който да ме подкрепя. Наистина да ми мисли само доброто, да може да ме мотивира, когато ми е трудно. А, не, да има скандали, които пък da. да те дърпат назад. Такива токсик неща. Имало ли са токсично като... започение? Да, имала съм, но не дългосрочни. Да, да, не сигурно, щом са токсични. Да, <laughs> няма как да продължат. Значи че имам познати, които пък ги кефи това нещо бе, човек. Mm -hmm. Кефи ги да. Да има постоянно, абе, ти къде си Посни ми локация някакви такива. Ти Какво мислиш за тия неща? Трябва ли да има скандал, за да можеш да си държиш връзката огън? Аз съм против това, защото не обичам напрежението. Защо трябва сега, вместо да мисля за моите си неща, да хода и да си мисля приятеля ми, дали не ми изнаверява, или дали не знам, не прави някакви неща, които всъщност не са окей за мен. Да. Искам да ми е спокойно, за да може да вървиме напреде във връзката, не да стоим на едно място. Ти влюбчева ли си? Да, да. За съжаление, да. <laughs> бързо ли ти минава или по-скоро ти отнема доста време за да ти мине някоя любов? До сега mm -hmm. бързо ми отминава. Слава Интерес. Богу, да чукнем на дърво. Това е добре, защото иначе е голямо страдание. Еми Да, ма пък в смисъл това не е нормално. Примерно, общувам си с човека супер много ме кефи и след една-две седмици вече не ми е интересен и приключвам смисъл. Да, и това има своите минуси, но пък ти да. не страдаш в крайна сметка. Да. Наранявал ли си някой? Не. Слава Богу. Не, а не... тебе наранявал ли са те? По-скоро, може би, отношението, докато се опознаваме, ме mm -hmm. е наранявало и за това, че приема е залъгвал човека и само ми е изгубил времето, защото аз и Ценя времето супер, супер много. Да, и, съм, и го казвам на всеки един, с когато се занимавам. <съпъл> <съпл> така и така. Искам да разбереш, че моето време е наистина изключително ценно. Искам да го оценяваш. Ти се образяваш ли с тяхното време? С хората, с които си излизала? Ами, да. Смисъл, гледам наистина да се съобразявам с човека до себе си, защото искам да получа същото от среща. Защото е доста трудно с твоя натоварен на график да. и ти да трябва да се съчетаеш с негови предполагам и те са натоварени. Mm -hmm. Всеки си има нещо, да си върши. А, къде е златната среда? На, на, успяваш ли всъщност в момента да намериш време да излезеш на едно кино, на една вечера, на дискотека, на, дори нали, с твоите приятели, не да. само с него? Да, намирам наистина. Ако имаш желание, винаги ще намериш. Mm -hmm. Въпросът наистина да го искаш, супер много. А, колкото и да съм изморена, примерно... Дори днес ще излизам с, с а, компанията от игрите. Mm -hmm. Ще ходим заедно на ресторант, съответно. Супер. Наистина и на тях им отделям време. Браво. И всеки от нас се опитва нали, да се разнообразява, да отделя внимание на приятелите, защото е готино, в смисъл, и те го оценяват. Вие е доста, между другото, се извият. Аз виждам, да. сторите постоянно, те идваха и на празалката. Много се Въобще... извият. Да, ние постоянно гледаме наистина да правим някакви готини неща. Бяхме mm -hmm. на пейнтбол. На походи сме ходили на парзалката, отидохме. Много е готино, наистина, защото са нови хора, нови преживявания. Mm -hmm. Има какво да си кажем и наистина емоцията е уникална. Кой ти е най-хубавия спомен от игрите? Сега, първо сигнално веднага, като mm -hmm. се пите. Където спечелихме териториалната битка викаш, е това вече. Да. Наистина... Защото <също> се спаси от <също> от, стути от глад. Да. Точно така. Да. <също> да. И също така, където примерно съм нареждала пъзели. Това също да. много се изкефих, че съм компонентен играч, тъй като в началото да. бях много подценена. Много. За съжаление, да. На какво да. се дължи това нещо? Защо ти си спортист толкова години, ти си физически подготвена? Защо така те Защото подцениха? съм скромна. Предполагам, заради това, защото съм по-затворена. Да, ти не си Всички... logic, да, А в България всеки мисли, че е много добър, ако говори супер много, ако е открит, ако е нахакан. Mm -hmm. Не, не е така. Mm -hmm. И аз го доказах. Смисъл, не е нужно да говориш супер много, а, да казваш къв си, що си. Да латрават накрая... най думи Точно така. <laughs> <Да>. <laughs> Кажи ми за партитата сега. Колко често ти излезеш на партита, Какъв тип музика слушаш? Да. Коя е твоята музика? <laughs> Слушам всякаква музика. Да, сега ще чак, чак много да те нахраня, ако ще че не слушаш чалга. О, значи, покрай тези от игрите с компанията, да. за първи път отидох в карусел. Така. Да не слушам чалга, смисъл нещо ново. Иначе си хода на чалготек. Ти си това е твоето нещо. В смисъл... Ами избухвам си там най-много. Да. Имаш ли любим изпълнител? Лидя. Лидия. Лидия в момента. а да, от мъжете? От мъжете... Котсто. Котото Много му се кефа. Много му се кефа. Голям Супер Не официално да ми дойш на гости в плази и като има участие. Със всичко ще ти запазим едно се пари. Може го обещано от мене. С всичките супер. от игрите. Ево, Ето да, тук да. ще ми сложиш обещано такъв, като на господарите. Пляс! колко често успяваш да излизаш всъщност? А, ми зависи когато си пожелая. Ако имам желание, mm -hmm. гледам да е петък или събота, за да Съси мога... Разъм, се да се наспиш. Да. Иначе съм имала случки, където отивам в четвъртък и в петък съм на тренировка. Идвам полуизтрезнява на така, тренировка. А. Да, Аз обаче... Алкохола, как си? Пиеш? Пия. Много или малко? Ами... Много. <съща> за съжаление... <съща> то... С... Е, Ние не, сме чакай млади, мисъл... сега, какво значи много? Ти си колко килограма си? Парасетина. Там някъде, да. да. А, тъй два ли пиеш повече от една-две чаши? Ами, лошото е, че аз пия при една-две чаши и после като се напия и продължавам, а не знам вече колко чаши То си няма такова нещо да, не, да спреш. Према, ами, като съм на дискотека, не. Да. Просто там ти е забавно. Позволяваш си. Да, и си пия. Да, но не прекрайно често. Не, рядко. Рядко. Да. Ти за това си като изтърва. Да, да, точно, защото рядко пия, но като пия се отрязвам. А примерно вечер, като се правеш, си фършиш една чаша вино с салата или с е било? Не, не рядко. Евентуално, ако Поканя приятелка, при да на чаша вино и тогава. Да, да, така, сама си пия. М все още не ми е кеф. Къде е друга да би живяла, освен в България? Би ли избрала от друга държава, освен в България? Бих искала в Америка. В Америка. Къде да. точно там? Около Лос Анджелис. Ах ти, пак по купоните. Ах, да. те ме си те Искам и на, и да хубаво, е топов. И на топ. И топово, точно да. така. Писна ми от студа, искам на топличко. Да, Искам не е а, палмички, купончета, наистина това е уникално, според мен. Сега, след като ти има на вашето състезание, нали от те да. всъщност през месеца или за колко време? Ами да, имаме, всеки месец има състезание, mm -hmm. зависи ако се чувстваш готова, се пускаш. Ако не, нали, по-добре не ден, защото само да се излагаш. Ти планирала ли си някаква почивка някъде? Скоро или по-скоро? Ами, в момента да, ми предстои една почивка, ама тя е малко смисъл, уикенда да отида. Да. Иначе така по-дълго, евентуално, вече по-към края на сезона. Липсва ли ти това да постоянно да ходиш някъде? Защото сега лятото, нали, ти си вече излезнала, почнала да. си да, да, си гърмиш. Да, поживях си. Поживя си. Липсва ли ти вече това или си си да си ти е стриктен? Uh, план. Да, в uh, смисъл, лятото е за забавление, вече не е лято, за съжаление, и съответно mm. просто не си позволявам. Много тъжно, между другото. Аз много мразя точно този период между uh, август и септември. Аз много се да. депресирам, не знам ти как си. Кофти е, кофти е, ама сега <сък> прямо си викам, идва коледа. Да. Е, това ме То е Там се освимваш яко със сърми. <сък> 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 между другото не съм много по сърмите и така? много рядко ям, защото... Баща ми не, готви българска кухня като цяло и няма кой да ми сготви сърми. А сама ме мързи. Идвам от тренировки Няма изморено. такъв вариант да, да си... Ето, само се представям след uh, цял ден на паразалките и накрая се превеща на престърна. Да, Няма сега. вариант. Готвиш ли всъщност? И да <laughs> Или да ти знам следващия въпрос? Ами, <laughs> Не готва много. В смисъл, мога да готва, но просто защото съм изморена и просто ще изям някакъв йогурт или нещо малко. Не е твоето това. нещо да се затвориш. Да, но прием наскоро ми се случи да приготвя, съответно, на приятеля ми. Да, се опитах да изготвя да пиле с картофи. Беше Ей. трагедия. <сък> Изгорили. Не, нещо! Сурово! А, е. Два часа. По-добре сурово, тук. отколкото е изгоряло. Защото суровото мога да го опреша, пък с да. изгорялото не така, е така. че... Да, момчето дойде гладно, седи, чака, чака. Това пиле не чака. става. Чакаше да тема няма нужда да е да пиле. Сега си, бе, и... да, си ба, да, да храна, пък той пък е блати човек. Е, ама аз му викам, аз ще ти сготвя. Да, нали, така, да, бъде... Романтичен. да бъде романтичен. Романтичен ли всъщност? Да. Но... Да, бе. Стига, бе. Ами... Кое е най-романтичното нещо, което си правил? Сега ще кажеш, отменила съм с тренировка. Не, примерно, да, имало е случаи, където наистина специално, yeah. за да отделя време на човека, yeah. съм си отменила тренировката. Mm -hmm, супер. Това... Да, това наистина, между другото, за един спортист, аз го казвам, mm -hmm. зная, че е много важно. Да. Така че е голям реверанс. Да. Браво. Обаче някои хора не го оценяват. За съжаление. За съжаление е така. Как би описала сегашната си връзка, защото каза, че си е връзка с заглавия на песен? С заглавия на песен. Оф! <laughs> Чакай сега. Гледай, гледай. Сценари. Сценари да искаш. Хвана ме тук неподготвена. Аз, между другото, с песните съм скарана с заглавията. Изобщо Нищо, не знам как може, се може да я запееш, пък ние ще те оправим после на алто ти. Ще сложим mm. нещо. Венката е. можеш, човек. Не, не мога сега да се сета, верно. Защото ние те първа се опознаваме. И, И ние е, още сте съвсем в е, началото. Ние сме ме. пресни пресни. Mm -hmm. А добре, последната си връзка как би описал с заглавие на пресни? Mm -hmm. Невъзможна любов. Да. Защо така? <сък> Защото момчето просто си замина за чужбина. Аз. И той ми каза, че няма да се връща повече. Съответно, не виждам за За какво? Някаква връзка от разстояние. на разстояние. По този начин стоим на едно място. Аз не обичам. Аз обичам да върва нагоре. Постоянно да. да обичаш човека да е близо от теб, предполагам. Ами, Както да, за всички ми е, нас, всъщност. Какво ми е човек от... На маната от... си. Да, точно. Да. смисъл. След игрите има ли повече интерес към теб, говорите от към мъже? Пишат ли ти разни неща? Предлагат ли ти пари? Просто ти? Дали се снимат определени Ох... части на тялото? Няма да ги споменаваме, да. ако искаш, защото ами, съм сигурна, че го правя. Да. да. Наистина, всеки ден получавам по, поне по 10 съобщения от мъже. Естествено ми правят комплименти. Които супер. Но, да, естествено. Ли те ли са да... На... това нещо. Е, готино е, готино, да. Няма да отрека. Няма да лъжа. но са и нахални. М -м -м. Естествено. Обаче... Ти отговаряш ли им ли? пишеш мерси до там или... Да, мерси или евентуално дори не си имам, ако не си е някаква простотия. Е, сигурно, и си няма как прости. да отговоря на такова нещо. Да. Получавала съм естествено и снимки. На... Да, да, да. Нещо. Такива, да, да. да. на нещо. На нещо. Да. На него, на то. Да. Там на то. Просто, на то. Значи? просто скровам и изобщо. Продължаваш Продължаваш напред. Да, продължавам. Имаш ли някакви фетиши? Говорите, чисто сексуално. Защото все пак си привка, бе, аз не мога да ти един, въпрос, не ти задам един такъв въпрос. между другото, не бих казала, че имам. Може би се кефа доста на вени. На вени. вени. Това, това, е, това, е нещо, което да. Тъй това. си харесваш, в крайна сметка, ти си обградена само от спортисти, от да. готини, атлетични мъже. Нормално от такива Ами да, и гледам естествено. Татуировки, кефата и те. Кеф се, да. Обич. И аз самата се и сега наскоро съм си направила yeah? на Олимпиадата. Това е, ми е Як. Да. Много яка играта. По-нататък ще вида. Да. Аз, и гледам, аз те виждам да с ръкав, макар че предполагам, че сръкаф? няма да е да. И баща ми няма да се изкепи. Аз уважавам <laughs> неговото мнение. Супер. Да, много малко, между другото, деца уважават мнението на родителите си. И много малко деца уважават въобще родителите си. Да, за съжаление. А, много си катава. Аз си нали, Точно. гледа работата. Аз си правя какво си искам, което, между другото, е тъпо, защото то човекът те изгледа, нали, в случая толкова много е дал да. за тебе. А, така че, браво. Браво, че... Защото ти си девичка. Ти си да. изглеждаш такава скромна, Аз Ами, си, да, между другото. Леко си тапересачмата. Да, да, да. да. Виждам го. А а те, тихите, тихите води са... Няма да, ли, да го знаеш? казваме. Да, те да. са най-луди. Да. Аз мисля, съм супер луда. Просто <към> компанията да ме предразположи, да мога да <към> се отпусна и много обичам купона, обичам да се забавлявам. Купонжика си. Да. да. Обичам лудите неща. Не ми е интересно някакви скучни неща. Искам Още адреналина. Един, един въпрос имам, който между другото най-вероятно ще трябва доста време да го помислиш но това. Ако можеш да си избереш една известна личност... Така в чието тяло да прекараш един ден. Коя би била тя? М. Ми, предполагам, някоя моделка. Защо? Тук му изненада, може. Ми. Някоя, която, примерно, има така по-големи гърди, защото. <съкъс> <съкъс> Искам Разбирам, да. Им... <съкъс> Разбирам те напълно. Заради спорта, ние, момичетата, където тренираме наистина супер mm -hmm. много, ни се забавя процеса на развитие и съответно mm -hmm. сме по-плоски. Да. Yeah. И не го. Разбира се. Комплексът ти е това нещо. Това ми е наистина комплекс. А би ли си поставила планти? Да, импланти? Аз би. го мисля. Ще обмислям кажа, го го наистина. Ще ми кажеш. Аз, аз... ето както те бях. Да. Същата трябва... работа. Даже ти имаш малко повече Така рота. Аз търме. на смисъл... Понякога се успокоявам с факта, че знам, че аз тренирам и съответно mm -hmm. тялото ми не ми позволява да, да имам големи гърди. Да, а виждам момичета, които не тренират и те са плоски и си викам, оф. Нали, Сла слава Богу, ме, слава, слава. Слава, слава, слава. слава Богу. Да, слава Богу. Иначе сега, като поспирам, малко порасват, но като тръгна нали, пак да тренирам, натоварването е изключително тежко и се губи всичко. А били ти попречил всъщност с да. С, с да, имам цици. Ци. да. Да. Ами, между другото, това си го говорих и с треньорката, защото сме Показва. супер блюзни, Много ми е с нея. Да. Тя има. Тя има, да. И тя, тя е на вита, смисъл. Тя вика много ясно, смисъл имаш естествено гърди, ти почваш да стоиш и по-натака. О, да. По-нахакана. Определено. И... Знаеш ли как? Аз казвам ти е отличен опит, понеже вече влизам в стаята и се чувствам. Бравиш. Много ясно. може да, да, си сложиш нещо по-разголено. Да, където... точно така, да. В смисъл да можеш да изпълниш една рокля, да е, ви, Като, като излизаш вечер, съвсем да. Различно, седи. Така че аз те подкрепям, ако не ти пречи на спорта, го направи. Много боли, но ти според мен си изтърпела доста да. по-кофти да. неща. Ми не знам, между другото, ще го обмислям наистина дали няма да ми пречат. Помисли го, но те подкрепям напълно. А, въпреки, че най-вероятно сега ще има хора, които ще mm -hmm. ката, е, е, нали. Развели. Да, да. Ще не на ти пука. Еми, да. то си е за мене си смисъл. Ма, Аз трябва да се харесвам. Естествено, Това е човек. моето тяло. Естествено. Има ли си взаимоотношения с твой колега треньор? Не. Никога? Не. А би ли имала за напред? Не. Защо? Так, имам респект към моя треньор и няма как да стане. А твой колега? Колега? Да. Ами, Биха, ама ние момчета почти в спорта нямаме съответно. Да, няма как. Е, нали, знаеш какво е не, мнение на момчета, които се занимават с фигурно паза? За съжаление да, ама не бих казал, че е така. Да, в смисъл, няма това толкова да много питам. гелове в фигурното паразание. Дори да. бих казал, че има много готини момчета, наистина. Аз също съм виждал. И имат и хубаво тяло. Mm -hmm. Елегантни са, високи да. са. Да. В смисъл, не са батки. Не са, не, са изтегнати никак... смисъл. Да. Има, има, ама за съжаление, особено тук в България, като чуят фигурно момче, край, той е гей, той е педерас. Да. не е така, смисъл. И в живота е сега, ще се обърш mm. надясно до тебе е гей, какво? Mm. Смисъл, той не, мисленко... не тренира нищо. Да. Те са навсякъде. Как прозвуча? Те са навсякъде. Има ли нещо друго по тебе, което би искала да промениш, което ти е комплекс, което не те кефи, би... Аз не виждам. Хелрон, имаш ли? Имаш ме. Ще <свят> <Имаш, да, свят> си Имаш, имаш. Имаме. Аз да. виждам. Аз съм око-скенер. Да. Имам но съм си сложила малко, за да. Но красиво, смисъл, красиво. Да, да, да. аз а, искам да е естетично красиво, не да съм. Като... Изглежда страхотно. Аз не виждам кое друго, Може да промениш, но ти имаш ли нещо, което те дразни. Не, само гърди. Само гърдите. Да, това ми е. Ако имам гърди, край смисъл, самочувствието, ще си дойде. Адриана, ли има Виктория Секрет. Леле, колко да. искам да бъда модел на Виктория Сикрет. Ти... Това ми е една от така от мечтите, но. Доколкото разбрах, вече шоута няма. Няма вече шоуто, да, за съжаление. Нищо може някъде друга да е. А, мисля ли си да се занимаваш с снимки, с да. клипове, с каквото и да било свързано с... А... Ами, между другото, отделно от фигурното парзаляне много бих искала да стана модел. Да. И затова всъщност сега много се натягам с Инстаграма, за да могат хората... Ние ще оставим линк веднага да посилят. Да. Много бих да. искала наистина да рекламирам някакви дрехи, да. тъй като наистина имам хубаво тяло и много хора са ми го казвали. Mm -hmm. И мисля, че ставам за това. Не само ставаш, че... Аз те виждам на... в Милано. Ооо! седмицата не мога да. да. ме поканиш, моля ти. Разбира се. Да не само да си казваш. А ако, че... ако имаш някакви връзки там. Ай, сега се... само <laughs> да, сега обаждам се. Не, много бих искала да се пробвам да. като модел. Много. Стискам ти палци, ще станат нещата, но няма ли ти пречи всъщност? В... Мисля, че ще мога да го съчетая. Може да го съчетаеш. Да. Не говорите чисто имиджо. Няма да ти пречи. Не. Нямат, в да смисъл, някакви рестрикции, които да ти налагат твоите треньори или? Не, те, особено моята <същи> треньорка, наистина тя с мен е момента, движим инстаграма заедно. Да. Вика качи ли снимка, качи ли история, аз викам не, нали? Значи Ей, са те и менеджера. Да, рано, тя ми е наистина менеджер. Да... И тя много би се изкефила, ако наистина да ме вземат в някаква модна агенция. Ами... По-скоро бих ти препоръчал да си движиш сама нещата. Вече сега, покрай игрите и покрай а, всичко, което ти случваш, може да натрупаш достатъчно популярност mm -hmm. да си движиш сама нещата с нея, с, да. с нея и на помощ. Не, че моите агенции са някакъв проблем, но мисля, mm -hmm. че си достатъчно оправен да се I mean, с сама. Еми, дано. С коя известна личност би правила секс? Имал ли си celebrity crush? Тази хубава българска дума. <laughs> да. Uh... Of. Те, те всяки път ми се променят. В смисъл, а, в един етап от времето искам... Примерно съм се кефила на мъжа и бих искала с него. Да. После викам, не, нали, а това не. Той е не, това да, някакъв да. мазен, изобщо не да. ме кефи. Сега в момента кой? Така, примерно като виж, каша, ебата, як я мъж кефи? Да. Ами... О, дай да знам. Сня... Ми... Може би с някакъв футболист ли, да Неймар. Неймар? Ти не Верно. Ами да, защото си спомням, че миналото лято му бях голяма фенка. Много така, му се кефих. Да. Харесваш футболисти с... като цяло? Това ли е твоя? Това... Да. Ами... Има слабост там. Имам някаква това слабост. Това е типичната да. българска жена. Да. <laughs> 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 да. Много се дразна смисъл. Да. Аз съм излизала нали, и на среща с футболисти и повечето наистина само се правят, че са читави, обаче им чувството, че те чите... Имат една така някаква политика mm -hmm. и по един и същи начин се държат с всяко едно момиче То и всеки шака... един футболист да. по един и същи начин. В смисъл, те се имат тип на държание, да. те си го спазват и това. Абсолютно. Те са газарчета между другото, това е. Всички го знаем. Да. Е? Но класиката в жанра знаш, че е в Да, това да. е. Да. А... <laughs> да. Вече между другото, не им се кеф, защото им знам номерата, и вече не, не ме привличат. Просто по-скоро, защото те държат на външния си вид и мен mm -hmm. това ме привлича. Аз се кефа... поддържани но Нормално е всъщност, да. Защото и аз се поддържам и искам Есцесвана. човека до мен и той да се поддържа. Mm -hmm. Не може аз да отделям внимание за себе си, за да може като излезнем, нали, всички да гледат и да викат леле, е да. това е хубаво момиче си хвана, а аз като хода и всички да ми викат Та, но, бе, как се. Да, да, да. В момента човек от теб спортист ли? Да. да. това ще питам. Да. Няма да те питам. предполагам. Да, на начин на С коя известна личност би имала семейство обаче. Семейство? Да. Въпреки, че Със сигурност няма да е футболист. <сък> <сък> Може би някой актьор. Така. Да. Кой актьор? Ча, че аз сега тук Я цяло цял сега... списък, разбираш, е в моята глава в момента тече. <сък> а... Само <сък> забравих и името, <сък> но има, че щях да имам деца с него, нали? А, кажи ми филма. Няко... Ох, на дядо. Чанинг uh, Тейтъм. Не, от Хайско. За Кефрон. За ке да. Е, браво. Браво, много добре. С коя известна личност никога не би седнала на една маса. Някой, който те дразни, има направи в дъното на червата си, като го видиш, викаш, не, Ми се осменяш телевизията. Хайде mm. Айде, пак сега ще мисля. Той е по-скоро не да додразне, не, а просто да не ми е симпатичен. да. Ми, той е мистер Бин, примерно. Мистър Бин, да. Не е точно твой човек. Не. Никакъв шанс. някой българин. Някой българин. И аз по имена между другото, не ги знам. Защото аз... еднат нещата, много. Еми, еми, българско кино, да. аз не гледам. Да. Наистина, Защо е така много рядко. Ами, просто не ме е кефи, как се снимат филмите и... Самия контекст на... Предизвиквам филма. те да гледаш някой български филм между другото, в момента и има Кой? много готини. Ами сърцето на машината е много як. Добре, ще да, го. Да, също бях много а, зена, страна към българското да. кино, но започнах да гледам преди 4-5 години. А, бях гледал тия класиките, Топов, вчера, нали, mm -hmm. но след това имаш една дупка и. Нали? Добре, ще го пусна. Така че, да, опитай се. Пускам ти един блиц, как го казах, пускам ти сено и пускам имейл. <laughs> и в от. Един блиц, след, когато, а, след, блица, може да ми зарадеш един въпрос, така че си помисли. Mm -hmm. Сладко или сонено? Сладко. Да, шоколад. Да. Среща навън или вкъщи? Навън. Лято, Лято. Кота или зима? Лято. Кот или куче? Куче. Отгоре или отдолу? <laughs> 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 може uh, <отговарещу laughs> да ме Отгоре. А, добре. Окей. Okay. <laughs> Доминантна дама си. <laughs> Всъщност, още един въпрос, само и дойде, докато ти го задах. Как си представяш перфектната среща? Така. Момчета, бъдете Момче... химикалка и лища сега в момента. Да. да. А, момчето, да ме вземе от вкъщи с колата. Минимум, да. Да. А, и естествено да отида на някакъв хубав ресторант, не на някаква кръчма. Така. А, и -и -и. Да, искам да е хубава обстановката и... Момчето да вида интереса към мен. В смисъл, не само той да говори, да говори за себе си, а по-скоро той да ме разпитва. Mm -hmm. И най-много най оценявам, когато приям напита, какво обичаш да ядеш, и аз кажа шоколад. И примерно, е така, на следващата среща, да ми донесе шоколад. Супер яко е това. В смисъл, наистина yeah. оценявам това, когато човека ме слуша mm -hmm. и запомня, mm -hmm. а не просто е така седи и слуша, ама не ме чува. Тоест, да те взема от вас. Ресторант, Ресторант? И после? Парти? Не. За първа среща парти не. Втора може. Втора вече, <laughs> да. Нали, малко трябва да се опознаем. Евентуално след ресторанта някаква разходка и след това да ме върне вкъщи. Да ме трябва изпрати да до целуваме. входа. Това е много относително. Ако се изкефа на човека... Ти ще се го целуваш. Не. Никога не тръгвам първа. Така ли? Никога. Ти ще изглеждаш такава. Сърце си. А, то е нормално. Искам мъжа смисъл, нали, той трябва да доминира. Той трябва да е хищникът, трябва да те гони. Съгласна съм, да, така е. Не гона аз, момчета. Ако ме накарат аз да ги гона, няма да стане смисъл. Няма такъв вариант, да губиш интереса. интерес. Губа интереса моментално, викам си това, значи... Абсурд. Да. Искам наистина да видя, че мъжа ме гони, че ми се кефи, че наистина ме иска. Сега гонят ли те? А, момчетата или е, приятеля до мен? тебе, да. Ами, да. Ми казва, че да. Гоните. М да. Е, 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 усмихна се, значи още те гони. Имаш ли някакъв въпрос към мен? Към теб. Какъвто решиш. Май, може всичко да ме питаш. Сега зависи дали ще отговоря. Mm. Имаш ли си приятел? Е, Имам си приятел, вече 6 години живеем заедно. Вау. Да. Много странно, нали? Сериозно? Да, да, съвсем сериозно. Аз наистина много се кефа на хората, които казват, че имат сериозна връзка. Mm. И то дълга. Доста рядко срещу Аз гледам да. да не го споделям, защото в крайна сметка той не трябва да бъде част от цялата тая какафолия, наречена шоу -бизнес. Да, да. Искам да ти благодаря много. За мен беше изключително голямо удоволствие. Много е готи наистина. разговор беше. Хора, последвайте, нека да ставам моделка. <laughs> отделка. И наистина апелирам. Федерацията, не само Федерацията, като цяло Българската държава да обръща внимание на спортисти, не само като тебе, на млади, готини, на хъсани хора, да им създава а, условия за тренировки. Да, и така имаме мотивация. Точно така. Да. Защото вие ни носите толкова много неща. Медали, българското знаме се на навсякъде, да. прославяш ни навсякъде специално ти. Mm -hmm. Благодаря ти, за което аз ти благодаря от името на целия български народ. <laughs> благодаря, благодаря ти много. Поседете, абонирайте се и в КБВ подкаст и така. Гледайте игри на волята всъщност. Чао. И това също.